Здравейте, приятели! Намирам се в квартал Витоша, в най-предпочитаната му част. Днес ще ви разведа и с един двустаен апартамент, който обявяваме за продажба. Апартаментът е напълно обзаведен и в края на видеото ще покажа най-хубавата му част. Както може да видите, изцяло обзаведен с абсолютно всичко необходимо за едно домакинство. Апартаментът се отдава и доста успешно, чисто инвестиционно под наем. От самата всекидневна влизаме към спалнята. Голям гардероб, спалня, доста е светла самата спалня. Леко само ще открехна, за да видите част от хубавите гледки. Тук имаме една тераса. Самата спалня граничи с баня и тоалетна, която е напълно оборудвана и обзаведена. Всеки момент ще я видите и нея. Ето, това е банята с тоалетната. И сега ще излезем на една прекрасна тераса, която за мен е черешката на тортата за този апартамент, защото открива наистина прекрасна гледка към Витоша. Доста просторна тераса, наистина с страхотна гледка към Витоша. Такъв тип гледки липсват на много места. Това е наистина нещо, което се търси и което все по-рядко може да се намери. Това е основната част от терасата. Още веднъж ще обърна, за да се насладите на хубавата гледка. Тези от вас, които търсят подобен имот и са най-нетърпеливи, нека ми звъннат за допълнителна информация. Хубав ден!